Заклевам се в името на Република България. Заклевам се в името на Република България. Да спазвам Конституцията и законите на страната. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия. И във всичките си действия. Да се ръководя от интересите на народа. Да се ръководя от интересите на народа. Заклех се. Заклех се. След днешните избори, като провериме по градовете къде, как, кой, кого и как е подкрепил, и ще ви кажа в страната как функционира тази сглобка. За 165, 71 против, 1 въздържал се. Конституцията, измененията са приети на трето гласуване. Прекратете гласуването. 178 народни представители са гласували. Гласа за, против и въздържали се няма. Предложението е прието единодушно. Три години насам имаме прият бюджет преди годината, в която той трябва да бъде изпълняван, и мисля, че това заслужава да се отбележи. Също така искам да ви обърна внимание на последното табло 178 от 178, което показва, че когато се работи прозрачно и се даде възможност на кметовете и местната власт да кажат какво е важно за тях и за техните съграждани, всички в това Народно събрание, независимо колко сме различни, можем да се обединим и да подкрепим тези им усилия. И искам да ви благодаря за това.